Еми, това е. Пиците са готови, ухаят невероятно. Всички знаете как мирише една току-що изпечена пица. Надявам се да ви хареса и пишете ми отново какво искате да ви приготвя, което ви е интересно, което не знаете как се прави или което просто искате някоя по-лесна рецепта за нея. Да ви е сладко, влезте в канала, разгледайте за още предложения и до нови срещи. Чао!